Здравей, дами и господа, аз съм Бобдата. С мен е Гогата. 1, 2, 3. И програмания. Върху мен. Върху програмата. Подчертавам. Добре. Чакай. Изчакай Гогата 1, 2, 3. Готов ли си? Да. Почвай. Спри на пауза, не. Спри на пауза. Готово, почвайте. И готов ли си? Да. Остава ти на косата. Да. Оле. Пауза. Това си го виждаш. Като свършим с някакво изказване или чалендж, спираш на пауза веднага. Добре, какво ще правим сега? Ще говорим нещо. Не искаш ли още един? Не знам, така е не. О! 2-3. А топът може да снем отгоре, моля. Добре. Снимай, не имаме много. Може ли да го снимате отгоре? Той се съгласи вече. Yes. Всъщност беше приятно. Да, тя съгласи. Оле. Но. Здравейте, аз съм програмания, а тук с мен са Бобдата. На пауза е. Да бе, нали правим продължение бе? Абе, човек не си го пуснал. Пуснал съм го бе, виж. Виж, какво пише тук? Гошко, Виж пусна. горе секунди. О, да, съжалявам. Добре, сега. Продължаваме да пълнихме още един балон с вода и сега ще снем Още два. Още- Този и още един. и още един жълт. Така. Ще го фърляме така. Не, не. 2, 1. Добре, че видях къде е да си насоча. Да. Добре, следващия аз хвърлям. Не, Пауза. нямате. Следващия балон. Третия балон! Да, бързо. Малко духа, ама може да настигне. Чакай малко сега. Значи, когато ти кажеш става ли? Не. 1, 2, 3. О! Нов цвят на косата ли имаш? И ще се върнем за третия балон. И върнахме се. Това е Бобдата. Защо е толкова величен, не знам. Чакай! Ей, налязам! Ето я! Ето го нашия двор. Ето го двора на съседа. Ето е къща. О, ще ме издуха. Здрасти. Учителя е по-английски. Учителен по английски, да. И това беше учителен по английски. Програмания, какво ще кажеш? Яко ли е преживяването? Не. Искаш ли да пробваш? Как са овцете? Как е мъжа? Как са децата? Добре. Пауза! Няма Защо? повече балони. Има, но няма да ги хвърляме. Штрак. Престани. И аз бях Гогата 1, 2, 3. Това беше... Програмания. И това беше с нас. И чао! Трактор! До скоро!